Докато техническия проблем бъде преодолян, искам да ви кажа, добре дошли на Плевенското изложение. Аз, връщайки се назад в годините, мисля, че съм един от първите участници в това изложение. И през тия години трудни на прехода, ние тук намирахме едно място, където независимо от големия недостатък на нашата организационна система, имам предвид многото организации, бяха забравени всички противоречия по време на този форум. И това е заслуга на организаторите. Тук искам да изтъкна своята благодарност към почетния председател на Областния пчеларски съюз Плевен, господин Васил Попазов, Румен Балински и, разбира се, партнер Цецко, които създадаха тази творческа атмосфера. Тук е мястото, където пчеларите показват на своите, със своите изяви на щандовете и производителите на инвентар, какво може да направи. Това не е място за конфронтация и развиване на платформи. За съжаление, на този форум тази традиция беше нарушена. Това го считам и като недостатък и от наша страна, не на всички. Темата, която съм се наел да ви представя, е доста конфликтна и аз съм сигурен, че в залата ще има голям процент от слушатели, които ще ми зададат много въпроси и няма да бъдат съгласни с мен. Но това е практика, аз ще ви покажа как работи. Един сътрудник на вестник Чели, преводача Веско Петков, казва, че всичко, което практиката го докаже, е по-силно от теорията. В класическата теория по пчеларство има много митове и тук аз сигурно ще влеза в конфликт с някои основни постановки в пчеларската практика. Има два въпроса в пчеларството, които винаги са възбуждали много дълги дискусии. Това е кой кошер е най-добър и може ли да се пчеларства без зрение. На първия въпрос ще отговоря в края на нашата среща. Кой кошер е най-добър? Смятам, че на този въпрос ще имате пълен изчерпателен отговор. А с втория въпрос ще започнем, като направим един преглед на това как се е получило съжителството между човека и пчелата. Знаем всички, че пчелите са с хиляди години не са изменили своя начин на живот. Но в природата, в дивно състояние, ние ги срещаме в всяко място, където е удобно да организират своето жилище. Това може да бъдат хралупата, някаква ниша в скалните образования, в пещери, в стрехите, вече в съвременния организиран свят, тези естествени жилища все повече и повече намаляват. И затова ние искам да направим този преглед, защото той ще ни даде възможност да отговорим на много въпроси. Ако обичате, дайте ми. Айде, явява се тази поговорка, стара английска поговорка, която смятах да ми помогне малко по-късно, но нека да я прочетем. През май рояче родено е ценно като попасено. През юни родената пчела е ценна като сребърна лъжица. През юли и август рояк изчезнал не струва колко муха, що си смазал. Ще ни трябва тази постановка, за да
си обясним някои проблеми с роенето малко по-късно. Може ли да минете вляво малко? Така. А, да, така е по-удобно. В класическата литература почти навсякъде се твърди, че роенето е физиологическа необходимост за размножаване на пчелите и стремеж за търсене на добри условия за живот. Аз съм си добавил това в кошера и извън него. Кошера в природата най-често срещаното обиталище, това е кралупата. Дали само роенето е начин на размножаване на пчелите? Има още един начин на размножаване, в който в литературата има съвсем малко информация. Много хора са ми казвали, търсихме по справочници, по стари и по-късно издадени книги, но за тихата смяна, за самосмяната на майките, има само отделни пасажи, без да бъде обяснен този процес. Ако може да видим. Значи, пчелите могат да се размножават и без роене, и това става при явлението тиха смяна. Ако обичате тук, ще кажем няколко думи. Този начин на размножаване на пчелите е една възможност да бъде съхранено пчелното семейство. Това е също природен начин, създадена и от природата процеса самосмяна или тиха смяна на майката. В последните години ние направихме доста опити да направим пълно информиране на нашите читатели, на читателите на Вестник Пчели за процеса тиха смяна. Направихме и пътуване специално по темата в Сърбия. Един известен пчелар, който стана известен за това, че прави и съжителство на много майки в един кошер, но нашия интерес беше най-вече за тиха смяна. Влезахме в контакт и той беше гост тук на изложението, ако си спомняте. И от тогава, да ви кажа, много пчелари използват методът за тиха смяна за производство на пчелни майки. Няма да цитирам авторите, но много са капацитетите, признатите имена, които признават, че това са най-добрите майки, които превъзхождат както родните майки, така и майките, получени в технологията за отглеждане, не е производство според мен правилен термина, отглеждане на пчелни майки, което се прилага в промишлените майкопроизводни стопанства. Ако може да отидем напред. Искам да започнем същинската част от нашата среща, като направим преглед на природното жилище на пчелите. Когато поставяме въпроса за пчелния кошер, какъв трябва да бъде пчелния кошер, винаги се използва формулировката такъв да бъде, че да бъде удобен за пчеларя и да отговаря на биологическите изисквания на пчелното семейство. Тоест, да отдаде възможност за развитие на пчелното семейство. За съжаление, в повечето случаи, почти във всички, не във всички случаи, втората част е ощетена за сметка на целта да направим по-лесен кошер за работа на нас пчеларите. Дори на това събитие, на 14-то изложение, 13-то, извинявайте, на 13-то изложение гледен Partners Expo, трима пчелари дойдоха при мен да водим разговор за патент на нов модел кошер.
И това е нещо, което не е само при нас, това в света е търсенето, продължава на най-добрия кошер. Как постъпваме ние от всички кошери с подвижна рамка, това е във всички модели съвремени в кошарската практика. Какво правим? Отваряме отгоре и дали ще работим рамка по рамка или ще работим с корпуси, ние правим интервенция в тялото семейство. В природата, тук в ляво е показан един разрез на кралупа. За съжаление, няма как да видим в момента, ще приемете, че това, което ще говоря, е зимната картина, но в всеки случай в пчелното жилище има, независимо какъв е, какво е то, дали е съвременно, модерен кошер или старо жилище или тръбна, има три зони. Зона на хранителните запаси, най-горе, след това пчелното кълбо през зимата и отдолу има свободно пространство. Когато пчелите са в фаза зимуване, основният проблем е оцеляването на пчелното семейство при суровите условия, защото пчелите могат да живеят и на Северния полюс, доказано за това. Ние сме в един район с континентален климат, при нас, независимо че условията са много по-благоприятни, имаме един период от края на октомври до към 20 януари, когато пчелите са в състояние на зимен покой. И тогава те са при падане на температурите под 8 градуса, формират зимно кълбо. Движението на зимното кълбо е отдолу нагоре към топлата част, където са разположени хранителните запаси. Те са се запанали за медения венец и колкото по-дълбок е той, толкова по-сигурно е тяхното оцеляване. Може ли да видим и надолу? Този венец изтънява все повече и повече. Тези снимки, които виждаме, са показани във втората фаза, когато ще видим какво става, като свърши периода на зимен покой. И тавана на естествените жилища на пчелите е една, как да ви кажа, най-съкровената, но най-защитената зона. Роя, който излиза и отива да се настани в жилището, първото нещо, което прави е да захване в горната част, в най-топлата част, която ще бъде през зимата, да организира строежа на новото жилище. Оттам започва градежа на бити. С съответните преходи от едно в друго междурамие. Ще направим сравнение с това, което се наблюдаваме в кошера. Може ли да върнем малко назад да погледаме питите, от които са? Тук съм показал началото на зимуването. Пак са спило тези пити. В началото на зимуването виждате един добър меден венец, който, виждайки си кълбото нагоре, изтърнява и в края, когато свърши медения венец, пчелите кълбото ще достигне горната летва на рамката. Това е момент, който ще ни трябва малко по-късно. Ако може да слезем надолу. С започването на пилото през пролета,
че пчелното семейство, сега имаме една такава постановка, че пчелите започват пилото, когато се появи първия прашец. Между храната и зимното кълбо има една зона, която, в която се формира една, една критична зона между пчелите и храната. Казвам го така, защото освен медените запаси в зимното кълбо има и резерви от пчелен прашец. Пчелите могат да пренасят нектара и медените запаси от килийка в килийка, но прашеца остава винаги там, където е складиран за съхранение. И неговата функцията на този резерв е да бъде подсигурено първото пило, независимо от това какви са зимните температури. Те може да бъдат и отрицателни, но дойде ли около 20 септември, говоря за моя район, което съм го констатирал години наред, винаги се появява първото пило, защото пчелите са слънчеви. 20 януари, извинявайте. Дойде ли този период, пчелите като слънчево създание се управляват от силата на земното магнитно поле. Активират се жлезите, те са в състояние вече да отделят пчелно млечице и независимо дали има или не, това е първият мит, който ще оспорим с вас. Ще обсъждаме, може би, ако има други мнения. Ще се появи първото пило. Вече с появата на прашеца процеса на отглеждане на пило ще стане с по-висока скорост, но от този момент започва зачистването на килийките в тая най-топла част между пилото и между пилото и зимните запаси. И там, където бъде подготвена килийката, майката снася, постепенно разширява този кръг, минава на съседната пита и така нататък. С започването на пашата, първия прашец и приноса, и започват ли пчелите да внасят нектар, движението на пчелното семейство е отгоре надолу. От този момент пчелите ще бъдат в пчелите, които подготвят мястото за снасянето на майката, ще бъдат в съревнование с пчелите, които донасят нектара и прашеца отвън за всяка килийка. В началото това не е толкова сериозен този конфликт. И в хралупата пчелите започват при недостиг на килийки да, и разбира се, ако има достатъчен нектаропоток, да изграждат, както се вижда тук на тази снимка, това е точно такъв момент от живота на пчелното семейство в хралупата, тъй като в хралупата понятието подрамащо пространство, което за нас често пъти е коментирано, не съществува. Там има откривани хралупи, които има и до 1 метър разстояние под жилището на пчелите. С усилването на нектаропотока, т.е. увеличаване на пашата, конфликта между вътрешните пчели и пчелите, които донасят и участващите пчели в приемането им, преработката на нектара, които първо ще го складират, става много по-остър, защото майката търси непрекъснато свободна килийка и ако се стигне до там, че
нектаропотока е по-голям, започват да се запълват и първо киликите около пилото и след това киликите под пилото. Може да се стигне до там, че заедните килийки с пило и прашец да ограничават майката и да се стигне до доста сериозна ситуация, която ще стане въпрос много по-късно за това. Отделям толкова внимание на това, защото да знам младо ви кожа, който е най-разпространеният модел и с който има най-големите проблеми при роенето, може ли да видим на това? Не, това малко последва. Ето го проблема. Когато челното кълбо, когато съревнованието между пчелите събирачки и пчелите и вътрешните пчели стане много голям, пилото се изтласква и стига до дъното, няма никаква възможност за разширение и виждате, че нормално формата на кълбото е една елипса, но удължена като грозд, разширява се в страни, защото при дадан блата той е хоризонтален кошер. Достигайки до дъното, няма място за разширение и виждате тази форма, която създава първите проблеми за изпадане на пчелното семейство в родово настроение. Сега, може да се върнем на трите пики. Това, което виждате, са три пики от дадан блатов кошер. Първата е в една от централните пити, а останалите две са крайни пити в този кошер. Тук все още не се е стигнало до изтъняване на кълбото, образно казано, защото това всъщност на пилото, защото той има формата на елипса, но в следващите фази това ще се получи. И в резултат на това се получава следващата картинка, още един път напред. Ако има някакво подрамъчно пространство, виждате тези грозд от пчели. Това е извадене на пита от средата или може и да е крайна дори в тази фаза, където пчелите, които висят отдолу, нямат отворен, те са нямат работа. В същото време, задръжте така, в тази фаза, при дадам латовия кошер, ние имаме 8, 9, 10 и дори 11 пити при добрите майки с пило, от които съотношението с всеки изминал ден на затворено и отворено пило се нарушава в полза на затвореното пило. И когато броя на питите с затворено пило стане три пъти по-голям от броя на питите с отворено пило, се получава конфликтния момент, защото тези висящи пчели отдолу са младите пчели, които биологически отделят пчелно млече, те трябва да хранят пилото, личинките, които ще се излюпват в резултат на нормалното снасене на майката, което тук е нарушено. И тогава какво ще последва? При затопляне на времето ще наблюдаваме тази картинка. Всички, които са създадан блатови кошери, където дъното е неподвижно, са изпипали този неприятен момент. Всички по-млади пчелари, които с голям къс започват пчеларството, правят необходимите неща в
началната фаза, след като е започнало пилото, ние обясняваме, че през март месец, когато пашата е малка, трябва да се подхранят, през април подхранването трябва да бъде по-сериозно. И свършват необходимите неща. Но когато момента за разширение на това семейство дойде, а ние те са се забавили, но дори да го направят, вече са получени първите предпоставки за изпадането на семейството в едно страни. Този кочер, който гледаме сега, е излязъл отвън, защото и температурата се е повишила, защото тук вентилацията е много лоша и оттам нататък следващия резултат е да го търсиме поклоните. Този рой е излязъл. Сега, тук искам да ви кажа, че пчеларя трябва да работи така, че да държи юздите винаги на пчелите, а и той да ги управлява, а не те да го управляват него. Защото в този момент, ако ние сме в навечерието на акациевата паша, това семейство за нас е загубено. Ние трябва вместо да се слагаме нови пити и нови магазини, за да ни ги пълнат с мед, защото това семейство е направило всичко да бъде готово за акацията, ние ще трябва да ловим рояци, а изпадналото семейство в ровено страна е загубило тази паша. Следващия кадър, ако вижте. Сега това е кривата, която описва развитието на пчелното семейство и почти всички класически книги по пчеларство, особено западните издания. Тази крива е много по-гладък вид изпълнена. Аз искам да ви обърна внимание на по абцисната ос са нанесени хиляди пчели, тук не се чете. 10, 20, 30, не, там е 20, откъдето започва през месеца. Месеца ли не се чете? Януари е 30, от 30 до края на февруари е 10. Така, така. Значи, около 30 000 пчели, това е идеалният случай да се заземява едно силно пчелно семейство. И този минимум в кривата на развитие. По абсисната ос е, по ординатната ос е броя на пчелите, по абсисната са месеците. Януари, февруари, март, април, май и така нататък. Ние стартирахме с първото пило, което се явява някъде в края на януари. Тук имах едно... Малко по-призвано. Ще ни служи. Така. Ето тази точка е много важна, защото това е една от критичните точки в развитие на пчелното семейство. Тук става смяната на зимните и летните пчели. След този минимум започва, виждате, едно бурно нарастване на броя на пчелите на пчелното семейство. За нас това е един много важен период, защото ние тук трябва да помогнем на пчелите. И това вие го правите. Повечето съм убеден, че го правите много добре. И някъде това е май месец. Не, май-юни, да. Ето тук някъде, в началото на май, ние имаме колко хиляди пчели? 40 хиляди. 65. Не, 65 са максимум. Май 65. Да. 65. Къде това не е 65? Ето тук сме. Тук е 60. Добре, чудесно. Значи,
60 хиляди чили, какво значи това, за да дам да се пуши? Моля? Значи, ако вие не сте служили в магазините, имате на 9, 10 пиво, от които 4, 5, 6, а станат ли 7 тогава на рък, се получава точно съотношението, което ви казах 3 към 1, с запечатано. Всяка пита, колко добре е изпълнена с пиво, ще ги видим по следващите кадри. Като се издупат челите, ще покрие 3 бити с чели, 3 междурани с чели. Значи, един плодник 12 рамков може да побере 12 рамков са 30 000 чили. Още 2 магазина ще поберат издупилите се чили. Тоест, вие трябва да осигурите обем на това семейство и ние разширяваме отгоре, защото долу е затворено, затапено. Ако направите тези интервенции на време, вие ще решите първия проблем, който се явява, това е, ще осигурите необходимото количество празни килики за пилото и нектара. Това е основна постановка от теорията на Фарар. Необходимото количество килики за пилото и нектара. Значи ние тук, дали има паша или няма паша, трябва да направим разширение, трябва да сме го направили вече това разширение. Защото 6-7 пити са запечатано пило, всяко ден се любят хиляди чили и вие с дни дори да закъснявате, създавате все по-сериозна обстановка в челното семейство. Тук ще срещнем втория ми по-старите пчелари и лично аз така съм учен. Ден да закъснеем, но да не изпреварваме на разширение. Ако няма паша, независимо дали има или няма паша, вие трябва да осигурите пространство на това челно семейство, което е първия от признаците, които ще бъдат решаващи за роенето. След това, ако трябва, ще се постави първият магазин, ако трябва ще се постави втори магазин. И тук отстъпираме до следващия проблем. Хайде да видим как ще се стигне до роене тук. Април. Това е началото на май. Значи, пък това е около 10 май, в моя район започва цъфтенето на каците. За да мога да реализирам капацитета на това семейство, аз трябва да имам изпълнени условията 6-8-9 рамки пило, един магазин задължително поставен и втория, който ако се постигне точно на време момента за поставяне, това ще е идеалното, но всяко забавене ще бъде фатално. И при този кошер аз трябва да се подсигуря с едно предварително разширение и веднага опираме до следващия проблем. Какво ще правят тези пчели, тъй като непосредствено преди акацията е една дупка между приноса от овощните дървета и цъфтежа на акацията. Този проблем идва от това, че единственото цъфтящо растение, поне в моя район, е глога. Има такова поверие, че пчелите умирали от глога. Пчелите не умират от глога, а може да умре такова семейство и от глад,
ако са изчерпани запасите и няма никаква храна за храненето на отвореното пило, колкото и малко да е то. Но в този период трябва да се даде нещо на пчелите, за да не се наруши тази грива, защото иначе тя ще падне надолу. Следващият важен момент е някъде около 15-20 май е естествения процес на естествения период, началото на естествения период на роенето. Роевият период в моя район започва от 10-15, от 15-20 май и приключва някъде около 22-25 до края на юни. Зависи от годината каква. Защото тук пак ще се върнем на това, че влиянието на силата на земното магнитно поле, каквато и да е годината, каквито и да са условията, при класическите схеми, показващи процеса на развитие на пчелното семейство, след когато започвайки да намаляват дните, намалявайки продължителността на деня, тази крива ще започне да пада, защото ще се намали храненето на майката. И тук е показан периода след края на май. Нали така? Края на май, когато имаме в моя район този пад, е спирането на акацията. След акацията, ето тук, има около 2 седмици, където ние нямаме никакъв принос. И това е най-критичният период, когато след най-критичният период. През цялата история. Явно съм поеда. Най-големите проблеми идват или преди началото на акациевата паша, или когато пашата е завършила. Тъй като при мен няма морфа, няма никаква ливадната паша, ще дойде по-късно. И тук пчелите рязко намаляват храненето на майката и отпадането на броя на пчелите не се компенсира с нови пчели. А освен това, тук има влияние още нещо, че по времето на акацията нагона за развитие постъпва на нагона за трупане на запаси и може да се стигне също до едно ограничаване на пилото при ненавременно разширение на пчелното семейство. Някъде от 10 май до към края на юни е най-тежкият период от моята практика. Защото аз тогава трябва да контролирам и да управлявам пчелите, за да не изпаднат в руево настроение. И до тук стана въпрос за навременното подаване на празни килийки и подсигуряване на един нектаропоток преди пашата и след като тя е приключила. Ако това не се направи, ще стигнем до... Може ли да видя следващата, само да се сетя, да върнете го, ако обичате, на диаграмата. От 1 юли, дори да не вземате противоревите, да не правите противоревите мероприятия, няма опасност пчелите да изпаднат в ролево настроение.
И затова тази пословица, с която започнахме, казва, че рой през втората половина на юли и август не струва и пукната пара. Процеса на размножаване е приключил и пчелите имат, особено когато има паша, имат нагона да трупат резерви. След това имаме в тази крива още един пад тук през юли. И нарастването на популацията през август е естественият процес на създаването, на отглеждането на зимни пчели. Това е другия важен период, когато пчеларят трябва, където няма паша, да помогне с подхранване. Аз искам да кажа, че този период е най-важният в районите, където има мана, да подхраните пчелите поради два проблема. Първия, там има недостиг на прашец и трябва да се стимулират пчелите да търсят прашец, ако няма да им се подаде и прашец в храната, за да отглеждат зимните пчели. В моя регион това е времето, когато в районите, където има тежки медове в плодника допуснати, каквито са рапицови и слънчогледови, е по-добре да бъдат заменени, ако не изцяло, то поне тази част, която ще бъде ползвана през зимните месеци, с подхранване с захар. Защото тези пчели така или иначе ще отпаднат, а вие ще ги използвате да преработят сложните захари, ще им се намали продължителността на живота, но вие ще, освен стимулирането на майката с имитирането на нектаропоток, ще получите и необходимите зимни пчели, които са важен фактор за спокойното зимуване и успешното зимуване на пчелите. Има още един важен момент в този период. Това е в началото на август да третираме противвъртозата. Защото условието да успеете да реализирате главната си цел продуктивно пчеларство, да добиете повече мед, восък и останалите пчелни продукти, да имате здрави пчели. Сега, стигнахме до август, вече като приключим с подхранването августското и сме реализирали необходимия резерв от 15 до 18 кг на пчелно семейство. Оттам нататък имаме единствено на задължението да направим едно третиране против акара след като направили сме основното третиране в началото на август, защото нямам тук схемата за развитието на акара, но неговия биологически максимум е някъде ето тук. Ето тук, където е максимума на малко по-късно, дори тук в края на август. И ако вие спрете, прекъснете кривата, тя е подобна на развитието на пчелното, макар че почва много по-късно и достига своя максимум в втората половина или и към последната десетдневка на август. Ако вие третирате в началото на август, там се получава сриване, един такъв пад, много по-драстичен, отколкото тук е показано след акацията. И вие ще осигурите комфорта на пчелите да отгледат пилото неопаразитенни и това ще бъдат здрави и пълноценни зимни пчели с изградено масно тяло и ще бъде гарантирано успешното ви зимуване. Сега искам да се върнем отново на
проблемите с Орели, защото ние най-важните неща те първо ги започваме. Значи... Значи... Една от последните лекции пред софийските пчелари, Симеон Николов от Русия, спомена една такава реплика, че причините за роенето са 15-тина, около 15 и дори много повече, но аз смятам, че ние трябва да държим сметка основно за три главни причини. Това е необходимото количество килийки всяко време за пилото и нектара. Това е първото нещо, което трябва да правим. Второто, това е винаги да има нектаропоток, защото тази крива, за да се изпълнява в описания вид, ще се получи само когато има непрекъснат нектаропоток. Спирането на нектаропотока води до спирането на храненето на майката. Пчелите са едно животинче, което се различава от останалите. Неговите запаси са неприкосновени. Дори 100 кг да има натрупани в кошера, спрели пашата в края на юли, търтите ще ги видите отвън, те не ги убиват, а просто не ги допускат вътре и ги сласкват пчелите, са отвън на прелката. Това значи, че пилото или е спряло, или е съвсем намаляло в кошера при липсата на нектаропоток. И затова е важно вие да се намесите както в фазата на развитие, когато се създават пчели. Тук вие отглеждате пчели. От тук, от акацията, а сега при районите с рапица и много по-рано, аз това този процес не го познавам, защото в моят район няма рапица, до сега не съм се сблъсквал с проблема, там хората имат много проблеми и за това може да говорим, но явно няма да има време сега. Значи, от смяната на пролетните, на зимните с пролетните пчели, вие трябва да направите всичко възможно, за да се получи колкото се може по-стръмен тази крива. И затова в началото, сега, като се приберем, ако времето се развива нормално, от края на февруари, началото март започва този процес на отглеждане на пролетните пчели, ние трябва да осигурим два важни фактора. Те са топлина и храна. Ако имате резерви, ще обръщаме вниманието на топлина. Ако има недостатъци, ще трябва да подхранваме, за да се изпълнява този процес по показания начин и да имаме достатъчното количество пчели. Едно пчелно семейство е продуктивно тогава, когато в навечерието на пашата има от 60-65 хиляди пчели, 1000 търпия и една пчелна майка. Един от тези фактори да липсва, вие няма да получите търсения резултат. Ако има и специфика, когато започне пашата, за да повишите загубите, трябва да се ограничи майката. И методите за това са доста. Аз съм подготвен да говорим на тая тема, но явно няма да ни стигне времето, след като имам само по-малко от 10 минути вече. Сега първият фактор беше необходимото количество килийки. Вторият фактор е нектаропотока. И третият фактор е вентилацията в пчелното
звездо. В модулния кошер, който исках да разгледаме, но явно няма да стане, най-важното нововведение, това е дъното, дълбокото дъно. Това е моето оръжие, с което аз успявам да извърша много важни неща. Първо, много лесен контрол по всяко време за състоянието на пчелното семейство. Това дъно има дълбочина 14 см. Равно е от дънната табла, когато е като дълбоко дъно формирано, до долните летви на плодника е 12 см. Дъното е събрало всички функции на дъна, които съм виждал при посещенията в различни форуми. И това е, поне не съм видял другаде, дъно с два входа и три нива може да постигнем с него, ако ни е необходимо това, разбира се. Той има една дънна табла и над, и тук на снимката е показана и една обрамчена мрежеста решетка, като може ли да видя следващата картинка. Тук малко по-добре личат нещата. Горният вход е отворен с започването на пролетното развитие, когато вече пчелите започват да носят прашец. А отдолу не е показано, но там е постоянно за поставена мишия предпазител. И когато зазимяваме в края на ноември и ние имаме задачата да сменим двата входа. Да затворим горния вход в края на октомври и да отворим долния вход. Като решетката с мрежата е прибрана, дънната табла е на долно ниво и капачето, което виждате тук, че е преместено, е затворено. В това положение аз ще зимувам до времето, когато ще трябва да търся тази стръмност на кривата за отглеждане на повече пчели. И фактора топлина, вие при задан блатовия кошер стеснявате питите, не изваждате излишни пити, премествате предалната дъска, затопляте. Аз само ще направя следното. Ще вдигна тази табла на горно ниво и отзад има един отвор, който мисля, че се вижда тук, ето там, 6 мм. Ако няма болче, с една обикновена клечка мога да оставя в положение с наклон напред, при което пчелите много лесно си, и ликвидирам подрамъчното пространство, пчелите много лесно си чистят дъното. В долно ниво, пчелите ми зимуваха на въздушна възглавница. Студения въздух влиза отдолу, те отгоре имат достатъчно гаранции, че топлината в медовата част ще бъде на лице и така ще до започването на билото топлината ще я подсигурира с още един ход. Трябва да намаля прелката. Тази прелка на дълбокото дъно е направена с размер 17 см, 18 дори, за да може да ползваме прашец-уловителът на гърдев. Затопли ли се времето, аз трябва да върна таблата отдолу, на долно ниво. С което постигам една разлика между входа и мрежести отвор отзад. Тук се получава едно естествено движение на въздуха. Ако е необходимо да по-голяма вентилация, пчелите ще започнат да вентилират.
но при Кошев с дълбоко дъно имам снимки по-назад в презентацията, където се вижда Кошев с дълбоко дъно и до него такъв без дълбоко дъно. На втория се излезе пчелите отвън. Тук никога, никога няма да видите брада от пчели, както видяхме в началото на тази снимка. И другото нещо, не ги сменяйте, защото ме объркат. Модул не пошедявам, но няма да има време. Да влизаме във време. Тук остават най-важните неща. Само ще моля за още 5 минути. Значи, така, ето, погледнете тази, която е минаха сега с двете, точно тази схема. Ако имате дълбоко дъно, какво става с гнездото? Пчелите, пак кълбото ще има вече вида на елипсата, нормалната е запазено. И ако отворите назад вратичката, вие ще видите тук виснали пчели. Може да го видим в реална обстановка следващия кадър. Не, това е милирова хранилка. Ето го. Това е показано, вдигнате корпуса, за да се види, но само с отваряне на вратичката вие виждате висящи пчели. Тук аз имам първия сигнал, че това семейство иска разширение. Ако нямам време да го обработя, защото нямам кой да ми помага, аз съм далече, на 150 км са ми пчелите от София. Аз имам шанса за още една седмица, защото следващия сигнал, който ще ми дадат пчелите тук, те ще започнат да градат отдолу. И по този начин се решат и другия проблем с допълнителни килийки за пилот и нектар. Може ли да го видим с ето го? Това е, тук пчелите са подпушени, за да може да се видят далатите, които те пускат отдолу. Още не е късно и тук аз също се спасявам. Няма да имам проблеми, това семейство няма да ми рои. Третия, ще ме чака още една се, още следващите, защото аз през 3-4 дни си хора, следващия кадър, не. Тук показвам, че ще се появи и пиво на далаците. Това е на една рамка вътре в плодника. В следващото и чашки ще се заградят за маточници. Това е последната възможност да се оправят, да нямам изпадане в рово настроение. Ако има в тези чашки снесени яйца и захранени личинки, вече процеса почти няма начин да го върнем. Дори ако вие тръгнете да режете маточници, те ще заредат нови и нови и така нататък, няма да стане. Тогава начинът е единствено да направя отводка от това семейство. Това е голямата помощ, която ми прави дъното и с него аз решавам тези три главни проблема. Градеж, защото може би трябва да прибавим като важен фактор за изпадане на пчелите в лъвна страната и липсата на градеж. Тук пчелите винаги могат да удовлетворят този нагон, ако се забавя. Иначе при регоре по всяко време просто тавана ми е затворен през целия активен сезон, така както е при тръбната с един найлон. Тук е много важно нещо, не ви казвам. Заземявам с найлон в началото на ноември. Поставям найлон отгоре. Върху него картон ВЛПП и една шапка от вестници. И това, извинявайте, тогава го махам на елона. Оставам картоните и шапката от вестници и по този начин осигурявам дишащ таван, защото вестника поема водните пари. Нямам никога влага в крайните бити. Това беше първият проблем, който имах, когато преминах когато поех аз да дам блатовите кошери от моите предшественици, силното умокрене на крайните пити, плесенясване на прашец и така нататък. И сега искам да ви покажете един следващ кадър, защото без това противоречивите техники, разликата между Демари и Паретова система иска време. Задължителното ползване, това е юздата. Ако вие нямате Ханеманова решетка,
Без нея няма как да управлявате пчелите, защото не може да прилагате нито една от тези съвременни технологии. Пелетова система, метода на набори, пелетовата система и ограничаване на майката по време на паща. Защото вие, за да развиете 60 000 пчели, трябва да пуснете пчелите в началната фаза, на развитие, да развият колкото се може повече пило. Но когато почнем пащата, вас пчелите не ви интересуват. Трябва да намерите оптималния обем за вашия район, в който трябва да ограничим майката. Аз ги ограничавам в 8 пити и дайте, ако обичате, плодника на още, където е да дам латове кошер. Ето го. Това е темата, може и да дам блатовия кошер, защото винаги, когато изнасям тази беседа, не в такъв ограничен срок, и ми се задава въпрос, добре, да имам 50 пчелни семейства, по-младите хора, нямам пари да се преустроя, да купувам тези съвременни кошери със съвременно оборудване. Ето това е кошера на дядо ми, който аз съм го събрал, съм си и дълбоко дъно, но дори и да го няма дълбокото дъно, 16-ти брой на тази година съм показал как работи, когато вадим ети, там се виждат едни стари кошери, които съм се бил принуден да ги приспособя, защото годината беше много крива, нещата там се наложи да се действа много късно и аз там съм ги направил осмаци в едни стари кошери, където отстрани вместо това капаче имат една летва сложена, една дъска. И тук е най-важното, което искам да запомните. Друго, дали сте разбрали или не. Разберете, че да дам блатовия кошер е огромен обем за плодник за нашия регион. 12 рамковия кошер вие ще отглеждате излишно пило, особено в тия планинските, полупланинските и примерно един Софийски район. За да вземете мед в такива райони, трябва да развиете семейството колкото се може повече. Аз го развивам на 12 рамки, изваждам питите с пило, където ги бях подготвил да ви покажа как да ги подреда, 8-те пити. Долу остава майката, има начин да... Вие няма трудно ще я намерите, но има начин и да е белязана дори. Има начин да се направи това. И от този момент, когато аз съм конфигурирал по този начин. Не, това не го показвайте, само ще бъркаме тук. Това е корпусен кошер. Всъщност, ние ще направим да дам латовия кошер корпуса. Ето плодника как ще бъде формиран. Долу ще имаме една пита с пило отворено, само една. До нея ще сложим задължително една пита за градеж. 3 или 4 пити с празни килийки, 2 и 3 може да бъдат, и останалото, колко станаха, 3 с 4 и 5, и останалото пак празни пити или гости, защото основи от това зависи какъв е района, каква паша. Ако сте в навечерието на акацията, може и също с основи да го допълните. Горе качваме пилото в средата без пчели, и след като ограничиме на 8 пити, с една пределна дъска е достатъчна, слагам канемановата решетка, 8 рамковата, отгоре, встрани до мене, си подреждам пилото в средата, отстрани слагам една основа, задължително, и слагам, ако трябва, още 2-3 пити с празни килийки. За следващите 10 дни ще се излюпи почти всичкото пило в този корпус. За седмицата, като идвам, ако това става точно в навечерието на кацата, аз ще имам напръскани всички килийки горе и трябва, това показва, няма да чакате никога да ви запечатваме, да това е третия мит, който пречи много на пчеларите с една бладови кошки. Той, ако иска да бъде стриктен и да вади хубав пчелен мед, той трябва да бъде запечатан, защото това е зрелия мед. Но когато вие сте в една такъв район, какъвто е Плевенския, трябва да вдигнете, има ли напръскано нектар на крайните пити, вдигате този корпус и слагате магазин и слагате следващия удобно. При мене аз ще вдигна корпуса, свалям и слагам изцяло
празен корпус с никакви... Тук има само един трик. Може да се наложи да извадя една пита с пило отдолу и да я сложа горе, но това много рядко става. Почти не да. Ще свала една пита от горните, горе ще, на нейно място ще сложа основата, защото тя ми е индикатор до края на пащата, че дали работи това семейство. И аз когато отида на пчелина, само ще погледна на тая редица на 2-3 кошера, дали има градеж. Този, който не е въпред, ще трябва да го погледна. Но това ми е достатъчно. Преди, когато контролирах разширението и поставянето на медовите корпуси, аз индикатор ми е състоянието на дъното. След това, по време на паща, до края на района, докато почва да вадам, трябва да имам горе една пита, която да ми е градил. Спира ли пащата, никой не е градил. Има ли спрял някой, той не е наред. И нещо най-важно искам да ви кажа. През последните години, само това ще кажа и спирам, има загуба на пчелни майки през пролета. Това е необясним процес според много авторитетни издани. Според мен, за моя район, където пролета, след като мургавите унищожиха в ръката надолу изцяло върбите и няма върби, докато имаше върби, тръгнали върбата, светваше около пилото и аз нямам грижи да подхранвам, а сега трябва да разпечатвам и да им помагам. Значи тогава се получава до блокиране на майката с прашец. Защото двете пити с прашец от двете страни на пило са бариера за майката. Там, ако вие не се намесите, се стига до това, че става блокиране на майката в естествен най-важният период на развитие на пилото. И това е неестествено състояние на гнездото. Пчелите реагират, като обвиняват причината за това е майка. И затова, това е мое мнение, аз има тук научни работи, които могат да го писат сигурно по-добре. Но за мен, аз миналата или помня, 6 майки имат загубени. Семейства, които са взимили, тръгнали, върват далеколепно, изведнъж те ми остават без осиротяват. Оказва се, не е смене на майката, защото там има блокаж, стигнало се до абсолютно блокиране, няма никакви пресни яйца, няма вличинка, няма друго обяснение, освен това, че няма естествено съотношение на възрастовия състав в гнездото и на това се дължи самите пчели, задушават ли от какво е майката, може да се намери на дъното. И с това съжалявам, че не свършихме. Не довършихме. Благодаря. Аз благодаря на госпожа Гурбова, че беше търпелива да ми даде няколко минути. Предполагам, че тази интересна тема вие разработвате и в вестника, така че може и там да се прочете или на сайта. Да ви кажа специално за Караменова решетка, за всичките тези неща и отделни публикации, които са разработени много-много по-детално, отколкото аз сега ви ги казвам набързо. Сега ще имате възможност да чуете професор доктор Каринка Гурбова.